В Детройт направи своята световна премиера и Chevrolet Aveo RS. Модерен хетчбек, вдъхновен от европейския дизайн. Демо автомобилът е по-дълъг, по-широк и по-висок от сегашния Aveo, давайки представа за бъдещото развитие на модела. Електриково-синият Chevrolet Aveo RS носи типичните за марката дизайнерски елементи. Двойна решетка пред радиатора, заоблени стопове и мускулести калници, към които са добавени нови, ниско разположени предни отвори, алуминиеви акценти в радиаторната решетка, алуминиеви рамки около фаровете, интегрирани в отворите за подаване на въздух към спирачките, фарове за мъгла и други. Профилът е елегантен, с непрекъснати линии, високо разположена подпрозоръчна линия и нисък покрив. Страничните огледала са с вградени мигачи и имат формата на автомобила. Дръжките на задните врати са скрити в зоната на C-колонката и това придава на Chevrolet Aveo RS вид на триврат автомобил. 19-соловите гуми са монтирани върху атрактивни петлъчеви джанти с тъмен оксидиран завършек и лого на марката. Големите спирачни дискове са нетрадиционни, осветени в синьо. Задната част на Chevrolet Aveo RS спортната тема умело продължава с вградения спойлер и централно разположения ауспух с хромиране на крайници. Подчертаните задни светлини с тонирани алуминиеви гнезда и с дискретно лого на марката са вдъхновени от мотоциклетите. Интериорът е в матово черно с допълнителни акценти в полирано черно, металик и синьо. В ледено синьо са осветени дисплея на аудиосистемата и контролните уреди. Вдъхновението от мотоциклетите властва и тук. Оборотомерът е кръгъл, аналогов, а скоростомерът е асиметричен LCD. Демо автомобилът Chevrolet Aveo RS се задвижва от 1,4 литров бензинов турбомотор с мощност 138 конски сили. Скоростната кутия е 6-степенна механична.